Здравейте, зомбита, аз съм Крисбер и сега ще ви покажа как да си инсталирате Minecraft 1.6. Линкът за кракнатата версия ще бъде в описанието на клипа. Значи трябва да влезете и първо да си свалите Minecraft от този линк. В Mediafire сваляте си лаунчера и след това си слагате някъде на десктопа. Така. New folder. И както виждате, това на вас трябва да е лаунчер, на мен не ми е, защото вече имам направен лаунчер. Трябва да излезе като лаунчер. Ето е така. Аз вече го имам и затова ми е като RAR файл. След това влизате, пишете си името и влизате за Minecraft 1.6. Save и цъкате Play. И както виждате, вече сте името Minecraft 1.6 с конете, килимите и така нататък. Магаретата. Ето конче. Именно. Не так. Да, това вече съм го кръстил. Денис. Ама, чайте, че глична. Добре. Така. Ето взимате конете. Сега спавате един кон. Конете се опитват лесно с Golden Apple. Така. Да, тъй като си отворят устата, значи са ги нахранили. Качвате се и държите така. Ето, опитвахме го вече. Слагаме едно седло и можем да го контролираме. Ето така скача. Ето. Сега ще покажа да си сложите броня на коня. За да слезете от коня, натъкате Left Shift, т.е. левия, и отидете на лавата. И идете на броня за кон, цъкате върху него, Inventory. И ето коня вече е с армор. Понеже съм на креатив, в момента няма да мога да ви покажа колко са му сърцата, но ето така. И за да чистосите някой кон, трябва да опитаме. Ето, опитвахме и този. Нека да фанем и да го заведем до този. Ето, вижте, сега се чистосат. Добре. Нека ги отвържеме. И да ги чистосаме. И ето, роди се малко конче, което мога да направим само голямо. Това беше за този туториал как да си инсталирате 1.6. Надявам се да сте успяли да си го инсталирате. Ако има някакъв проблем или нещо, скайпът ми ще е в описанието, мога да ми помогна. И чао!